Оценката, за която аз говорех в началото, не е свързана с това да пишем тройка по социална осведоменост днес. Защото тези неща няма как да ги измерваме по този начин и те да мотивират да ги учим повече и повече. Оценката е само единствено във връзка да помогнем на тези деца да постигат повече, да работят с това, което имат налично и да го вложат в още повече, в изграждане, в подкрепа на потенциалите им. Давам всъщност като пример една от оценките, които ние правим, ще поканя даже на сцената, Денис Йълнъзов. Той е доброволец днес в едно оценяване, което ще направим на живо пред вас. Аз до последно не съм му казала какво точно ще правим. Оценката, която ние правим, е свързана с софтуер, всъщност. Използваме софтуер, за да оценим социално-емоционалните умения на деца. Работим и с възрастни по този модел. Софтуера може да се използва от деца над 7 годишна възраст, които вече могат да пишат, които могат да четат, защото първото нещо, което те трябва да направят, е да отговорят на една анкета. Тя е онлайн, анкетата ги профилира на 3 нива, в резултат на което им се генерира този един лист, обаче съдържащ изключително много информация. И Денис вече е направил това и аз искам да го попитам, тъй като първият сегмент от това профилиране определя, пак казвам, ние не работим с поведението на въпросното дете или възрастен, работим с функции на мозъка, защото това, което получаваме като информация е как мозъка възприема и обработва когнитивна и емоционална информация. Какви са уменията в различни ситуации мозъкът да реагира. И последващата дискусия, която всъщност ние ще направим на живо вече с Денис, която е част от това профилиране и тази оценка, е работа вече с бъдещото поведение на детето. Информацията, която се кодира в това профилиране, е валидна около 6-7 месеца, защото се случват различни неща, различни ситуации в живота ни и мозъкът ни притежава свойството да бъде невропластичен. Той се изменя. И е нормално приоритетите да са формирали нови таланти, нови потенциали, нови фокуси, нови начини, по които вземаме решения. Така че ние съветваме тези оценки да се правят през 6-7 месеца, поне веднъж годишно, защото се променяме. Първият сегмент от нашето профилиране определя всъщност дали мозъкът на Денис възприема с приоритет когнитивната информация или емоционалната информация. Това означава фокус. Този син бъбъл най-отгоре. Фокусът не е, че той има поведение, което е емоционално или рационално, а когато Денис влезе в една стая, кое първо прави впечатление на неговия мозък и той го обработва като информация. Дали колко са чиновете и как са подредени те, или какви са хората вътре и каква е емоционалната атмосфера и как да се свържи той с тях. Денис, ти как мислиш? Емоционално. Емоционален фокус. Да, мислиш, че ти си в емоционалния фокус? Сякаш, защото наистина не забелязвам наистина чиновете колко са, но пък виждам как се чувстват хората. Мога да позная сравнително добре, бих казал, по лицата им, или дори поведението, как се чувстват и какви са. Добре, следващия ни всъщност сегмент е начинът, по който ти вземаш решения. Имаш възможност между преценяващ тип мозък или по-импулсивен, по-инновативен, по-скачащ в рисковете. Как ти преценяваш себе си? Преди да съм ти казала какво е излязло в твоята оценка. Всъщност за най-важните решения може би е по-обмисляйки. Обаче импулсивен съм в моменти, в които някой нарушава свободата на другия най-вече, защото имам някакви ценности, които много страстно защитавам и тогава не мисля за последствията много, честно казано. Значи ти общо взето преценяваш, че твоите действия, твоите решения са различни във всеки следващ момент. Добре? Зависи от ситуацията, естествено. Добре. Супер, това беше много готин отговор, защото не го очаквах. В последния, зеления ни бъбъл, там ни показва как
твоя мозък работи в посока целите ти. Дали си по-практически насочен към настоящето, т.е. това са кратките ти цели, по-битовите неща, домашни да речем, за твоята възраст в момента, или си вгледан повече в бъдещето, по-идеалистичен тип мозък и възприемане на света? Със сигурност, сякаш тия по-битовите, на най-ниското ниво на тривиалното, ако щеш, битие, което живеем всеки ден, не ме удовлетворява толкова, колкото дори леко да си мечта за някаква по-далечна цел, която искам да постигна. Следващото нещо, по което всъщност ние ще те оценяваме, което този софтуер прави в комбинация с модела, който използваме на най-голямата организация за емоционална интелигентност в света, те са си набелязали, че всеки човек е изграден от 18 различни таланта. Обаче първите 6, винаги си слагаме, той е като на апликейшените на телефона ти. Винаги си слагаш най-отпред онези апликейшени, които ползваш най-често. Този механизъм, този софтуер изважда, и на мен, и на теб ми е извадил такъв профил на първите ти 6, онези топ твои таланти, тъй наречени апликейшени на мозъка ти, нещата, които ти правиш с лекота. Тоест мозъкът ти извършва с лекота. Отдава му се. И това са твоите потенциали. Кои смяташ, че така като ги видиш на Прима Виста, без даже да знаеш нищо за тях, кои смяташ, че са твои? Денис за първи път тук, направо с него си правим сесия, като тези, които правя с деца и с възрастни. И честно да ви кажа, Денис, докато си ги разглежда, Денис се справя много по-добре, много по-уверено от много възрастни, които малко не могат свободно да отговорят като че ли за себе си. Пред възрастните стоят толкова много стопове, докато пред Денис не стоят, въпреки че и той е притеснен в момента, като всички нас днес. Вече не чак толкова. Добре. Може да са всичките, нали? Може да са всичките, може и... Ето тук настъпва наистина най-голямото чудене винаги и за мен. Аз съм си правила това профилиране множество пъти и никога не знам с кои точно таланти разполага мозъка ми в някакъв момент. И винаги много се очудвам, когато си получа профила, защото никога не съм очаквала. 8 са общо профилите, с които работим. 18 таланта, но общо 8 профила. Денис, твоят профил, като комбинация от фокус, решения и това, което те мотивира. Ти много правилно го каза преди малко. Онова, което ти дава енергия да продължиш. Зареждам се, каза ти. Определено не те зареждат нещата от ежедневието. Да. Зареждаш се от дългосрочната цел. Това показва и профилът ти. Профилът ти е един от най-красивите. Нарича се мъдрец. Аз винаги съм искала да бъда точно мъдрец. Бях мъдрец един единствен път в живота си, през 2019, преди COVID-кризата, и след това съм само стратег. Само стратег. Изобщо не се променям. Денис е мъдрец. Силно емоционален фокус. Определено няма да те вълнува как са подредени чиновете ни. Ще гледаш да се свържеш с хората. Това прави мозъкът ти приоритетно. Като решения, ти каза, зависи от конкретните ситуации. Много интересен отговор. По принцип е точно така. Малък превес даваме към преценяващата част. Твоят мозък обича да прецени нещата преди да се впусне в действие. Обича да премисли, не обича рисковете. Определено не се чувства комфортно в риск. Съгласен ли си до тук? Добре. И вече казахме за това, което те мотивира, това, което ти дава енергия. Това е идеалистичният ти поглед над нещата, преследването на дългосрочни цели, на смисъл, граденето на смисъл в живота ти. Виждаме малки характеристики. Мъдрецът е на самия профил. Мъдрецът е загрижен за хората. Мъдрецът много често, такива хора се реализират като поети, като закрилници на останалите. Избират такива професии, които да са помагащи на останалите. Винаги. Хора мечтатели определено, свързващи се, ценят, разбира се, мъдростта, ценят лоялността, ценят хората, сигурността, както виждаш. Тези хора
обичат да си дадат време, да съзерцават, да премислят, да анализират. Тези това са мъдреци. Да, това наистина звучи като мен. Съгласен си, ти отговаряш направо на следващия ми въпрос. Дали си съгласен с това, което ти казвам до тук? Със сигурност това с премисленето е точно това. Защото аз наистина обмислям доста, разсъждавам, анализирам. Не случайно любимия ми предмет е философия. Да, Денис е 12-ти клас и иска да кандидатства точно философия тази година. По-скоро психология. И психология. Сега последното, натам отидоха нещата. Психология. Ако той работи с други хора, би трябвало да знае за себе си, че много често могат да те възприемат като вятърничав. Да не разберат твоите високи цели, защото те са наистина толкова далеч в бъдещето, толкова са идеални тези цели. Те звучат като едно бъдеще, което няма да може да бъде постигнато. Като утопия. Като утопия. Точно така, като утопия звучат. Защото масово хората мислим, нали, особено възрастните хора, които ставаме стратези, почваме да мислим по-краткосрочно, особено след като ни удари COVID, изолация, и вече почваме краткосрочно да си набелязваме цели, защото никога не знаем за следващия ден. Смели са мъдреците. Смели са, че могат да виждат напред. Те не само мечтаят, те могат да постигат. Малцина могат да го видят и да го оценят. Затова, когато общуваш с останалите, би трябвало да се научиш към способностите на мозъка си, да можеш да им даваш факти. Ти си човек, който трупа данни, трупа информация. Там ти е едно от силните звена, синият ти фокус. Там е трупането на информация. При теб е емоционална, но ти можеш да направиш баланса. Трупане и на когнитивна такава. Когнитивната са фактите, с които да снабдиш аудиторията, за да можеш да предаваш посланията си, да можеш да ги заразяваш с вдъхновенията си. Мъдреците носят смисъла. Те са наистина натоварени с искрата да донесат смисъла на утрето. И казвам това не като негативен момент в теб, а като посока, в която можеш смело да вървиш. Да търсиш начините, по които да стигаш до тях, защото това може да е пречка. Те може просто да не осъзнават колко силен е зарядът ти и колко смислена е целта ти. И че тя може да бъде постигната, ако положим усилия. Но ти със себе си, показвайки им, ще им го доказваш. Носиш го. Ако някой друг иска да общува с Денис, би трябвало да знае, че за да стигне до сърцето му, трябва да започне с лична история. С личен опит. Той не би се впечатлил от вашите данни. Няма да грабнете вниманието му, ако го занимавате с статистики. По никакъв начин. Наистина за емоционалното може би да стане малко рационално, защото аз повече разчитам на въображението си вместо на фактите точно, на твърдите, сухите факти. Аз не случайно, както казах, съм добър и по философия, защото в училище се явявах на един ораторски форум и за говорене и на тема Творецът в мен. И на мен ми казаха ми, че представянето ми не е било от най-добрите, обаче съм ги вкарал в такива светове, че са си представили това, което говоря. Това е една история, която доказва всъщност, че аз до някаква степен наистина с въображението си мога да заразя някой. Точно така. Точно така. Значи искаш да преместиш малко фокуса към рационално, така ли? По-скоро да. Към баланс някакъв. Как мислиш да го постигнеш? Добре, това може да остане и за домашно. Искаш ли да движиш някой от другите бъбълси? Това за решенията. За решенията. Имаш ли някакъв страх, който те стопира при вземането на решения, важни и отговорни? Всеки има, със сигурност. Да, защото когато си в преценяващата сфера, обикновено има неща, които са много ценни и се страхуваш да загубиш в живота си. И това те стопира от вземане на решения. От друга страна пък това е най-големият ти бъбъл. Вземането на решения. Ти едновременно си преценяваш, но никога не избягваш в крайна сметка да вземеш решението. Ти си човек натоварен с решения. Може би. Да, може би. Така ли? Го усещаш сега в този твой период от живота пред кандидатстване? Със сигурност решенията тази година ще са трудни.
Може би затова най-големият ти бъбъл в момента е той. И затова, да, може би защото на толкова искам толкова много неща и се чудя между толкова много решения, които мога да взема и как те ще повлият на бъдещето ми. Може би това е един от страховете ми за вземането точно на решение. Решението, което взема сега, да не се окаже, да не си го променя в бъдеще и това да се окаже, че съм загубил много. Защото може би се страхувам един вид да се проваля и да стане един не провал, но по-скоро не успял. Да. Значи правилно разбрах, че тук имаш стоп, който в умерени граници ли е, според теб, стопа? Виждаш ли го като здравословен стоп или по-скоро те лишава от възможности, когато преценяваш твърде дълго? По-скоро като не е здравословен стоп. Можеш ли да дадеш пример? Сещаш ли се? Защото веднага много бързо ми отговори, не е здравословен, го преценяваш. Може би съм се отказвал от вземането на решение или съм се възпирал и това може до някаква степен да ме спасявал, да ме предпазвал от нещо, но в същото време не ме е научил, защото ти грешиш, за да се учиш. И може би е по-добре да сгрешиш и да се провалиш, отколкото въобще да не опиташ. Ако в твоето съзнание стои като идея, нали, че ти си подкрепен от всички близки хора, би ли действал по-уверено? Ти се сети за моменти, в които наистина си пропускал шансове от премислене, от този стоп, свързан с неувереността, с страха да не загубиш нещо скъпо за теб в живота. Ако усещаш, че имаш подкрепата от всички, които обичаш, би ли действал различно? Тоест, вместо толкова преценяващ, да поемеш риск. Премерени граници. Естествено, че ако съм подкрепен от хората, които са до някаква степен авторитет за мене, аз бих постигнал много, защото има при мен две неща. Едното, имам чувството, че в мен има някакъв като пламък. Вдъхновение, ако щеш, но този пламък ще се увеличи все повече, като усещам, че някой вярва в мен. Все пак, ако ме подкрепят, ще ми даде допълнителен тласък това нещо. Да има кой да те подкрепи, това е незаменимо. Понеже познавам Денис, не мога да кажа, че той е от семейство на родители, които не го подкрепят, обаче той много правилно ме насочва в момента, че във всеки отделен момент има различни хора, от които очакваме да бъдем подкрепени. От някой друг ценен за теб човек, който е свързан с начинанието ти, конкретно, което си подхванал. И ти много правилно ме насочи. В различните моменти имаш нужда да бъдеш подкрепен от различен човек. И това променя решенията ни. Да. Може би това са ситуациите, за които говориш, че в различни моменти аз ще действам импулсивно или по-преценяващо. Така. Добре, Денис. Силно насочен към бъдещето, към смисъла. Мога да кажа, че то е единственото, което не бих променял. Може би малко да го увелича. Ти отново ме насочваш прекрасно за увеличаването на този балон, защото това, че той ти е най-малък в момента, наистина говори, че на фона на трупането на твърде много информация за твоя мозък, на фона на огромното напрежение от твърде многото важни решения, които трябва да вземеш, най-малко време мозъкът ти в момента отделя на нещата, които те зареждат. Да, това така е. Ти толкова прекрасно го формулира, без аз даже да ти давам дефиниция на това. Искам да го увелича. Така е. Денис, ти имаш нужда от време, в което просто да намериш нещата, които те зареждат, за да можеш да балансираш останалите балони. Това е другия му профил на Денис, където вече сме му изградили представа за 6 топ таланта. Виждате, 2 от тях са разпределени в емоционалния му фокус. Не е случайно, там му е силата. Начинът, по който той търси да се свърже с другите, мозъкът му първо това иска да направи. Да осъществи контакт, да създаде подходяща среда за всички, така че всички да се чувстват удобни. Това е неговата суперсила. И ако ти не си го знаел досега,
Ти би трябвало да имаш познание за това и доста по-смело напред да знаеш, че това е твоето умение. Това е твоето наистина суперсила, им казваме на по-малките дечица, защото те много се радват да бъдат супергерои. И това наистина в днешния ни свят много малко хора имат емоционален инсайт и умения за колаборация. В днешния ни свят, където говорим за това да се спасим от самотата, ти си светлинка. Наистина. Просто знай за тези свои таланти. Направи си някакъв разчет за ситуациите, в които си ги използвал и ситуациите, в които не си. Кои са ти донесли повече дивиденти за теб, но и за останалите? Какво си получил от използването на тези таланти? Какво си загубил от това, че не си ги използвал? Дали в някакъв момент пък не ги преизползваш, защото това също е възможно и може да не ти остава време за теб? Когато твърде много се свързваш с останалите, има този риск да не ти остане време за теб. Следващият ти талант е там, където е другата ти сила, критичното ти мислене. Там, където е стопа, както ти казах вече. Може би в някакви моменти, когато усещаш, че си по-сам, по-неразбран, ти проявяваш доста по-сериозно критично мислене, което е твой стоп да предприемеш категорично решение, където ти се сети преди малко, че може би пропускаш потенциали в тези моменти. И разбира се, най-силно светещият ти клъстър, там където е идеалистичният ти поглед в бъдещето, там са ти 3 от общо 6 таланта. Визията ти, която е свързана пряко с това, че мозъкът ти умее да изгражда и следва стриктно ценности. Той си е изградил ценностна система и всяка твоя цел е свързана с тези ценности. Умението ти, дизайн, да използваш настоящето, всичко, което имаш от настоящето, за да сбъднеш целта си напред в живота. Тази твоя идеална цел, с която да заразиш и останалите. И entrepreneurship, или така нареченото предприемачество, което ти е свързано с умението на твоя мозък да се учи от предизвикателствата, които си срещал и да ги използваш като свое предимство за напред. Съгласен ли си с казаното? С това, което видя? Как мислиш да го използваш за напред? Да, съгласен съм и съм почти безмълвен. От щастие или от шок? От шок. За това, че това, което каза е вярно. Наистина вярно. За напред бих ги използвал колкото се може повече. Тези мои таланти. Там, където децата и възрастните са развити в идеалистичния поглед, ние казваме, че това са хора, които могат да създават благородни цели. Благородната цел е нещо, което не е само цел, която да облагодетелства мен, тя винаги е свързана с това да облагодетелстваме други групи от хора. Може би с това е свързано желанието ти да работиш като психолог. Да. Което обсъждаме от едно известно време с теб. Да помагаш на другите. Може би с това е свързано желанието ти да бъдеш днес тук, да подкрепиш тази общност с един личен пример. Може би с това са свързани много други твои решения, които назад във времето, като се върнеш, са винаги били свързани с това да подкрепиш другите. Тук е важно да ти помогна просто да балансираш, да те насоча, че имаш тази склонност да не мислиш за себе си. Той едновременно те изрежда, но в някакви моменти поизчерпва повече. Да. Та сещай се за това и за уважението сам към себе си, което да имаш. Времето за себе си, което да си изградиш. И не спирай да мислиш за твоята благородна цел. Тя ще е онова нещо, ти ще си мислиш сега, знам, като се върнеш и в къщи. Онова нещо, което сутрин не те оставя да спиш. Нямаш търпение да станеш и да започнеш да го правиш. Сещаш ли се за такова в момента? В момента не съвсем, но... Имаш нужда да го премислиш, нали? Да. Знам. Денис, изключително много ти благодаря, че беше тук. Сподели своя профил
с тези хора и с мен и ми даде да го интерпретирам в реално време и си проведохме този много откровен разговор. Надявам се да ти е било полезно в бъдещите ти планове, които са толкова важни пред теб сега. Да. Благодаря ти. Заповядай. Долу-горе по този начин протичат едни такива срещи с децата, дори с най-малките, които след това се тръгват вдъхновени от това, че имат супер сили. С тези профили ние не се концентрираме над това, което нямат, а над това, което имат. И как да го използват за напред. И да, използваме технология. Супер! Тя ни помага. И не я използваме, за да му пишем оценка, а за да му помогнем да се развива. Да знае, че преди всичко е част от екип, голям, малък, цял живот ще бъде такъв. И е хубаво да познава себе си, за да може да започне да наблюдава останалите и да познава и тях. И да знае как да се свързва с тях. Умение необходимо номер 1 днес.